Готово. По-живо, движи се в колона. Ниол Кафри. Фалшифициране на облигации, измама с ценни книжа и произведения на изкуството. Престъпления от класа. По идея на Джеф Истин.
Първата е 3. Втората е 2. Третата е 4. Да. Всички щифтове са долу. Отварям. Три, 2, 4. Чакай! Добре ли сте? Какво стана? Казах да чакаш. 10 000 човека от часа, за да пипнем холандеца, ти взриви доказателството. Как разбрахте, че ще стане така? 3, 2, 4. Погледни си телефона. Какво пише? ФБР. Да, ФБР. Знаел е, че ще дойдем. Така ли мислиш, Коперник? Някой ще ми каже ли какво е това? Хайде! Никой ли не знае? Чудесно. Къде е Даяна? И това ли не знаете? Извикаха я. Намерете я. Погледнете се. Колко от вас са завършили Харвард? Не. Не вдигайте ръце. Даяна, нашето момче има чувство за хумор. Какво? Нил Кафри е избягал. Сигурни ли са? Минал през портала, облечен като охрана. Какво е това? Шерифите те молят за помощ. Мен? Директорът Томсън лично те вика. Мен ли? Защо? Защото си единственият, който го е залавил. Питър Бърк, ФБР, отдел престъпления на белите яки. Агент Бърк, аз съм Томпсън, от службата на щатските шерифи. Вие ли водихте разследването? Да, Сигурно сте прегледали записа с бягството на Кафри, нали? да. Съгласен сте, че случаят е необичаен. Защо ще бяга, след като му остават 3 месеца? Това се питаме. Не защото е тъп. Това е директорът Хаскли, агент Бърк, ФБР. Вие ли го изпуснахте? Знаете на какво е способен Кафри? Знам, че го издирвах 3 години, а вие го изпуснахте през главния вход. Господа, може ли да ви напомня, че Кафри има 4 часа преднина? Виденото. Излязъл е от банята, преоблечен като охрана. Откъде е взел униформата? Купил я от интернет сайт. Платил е с кредитна карта? Използвал е тази на жена ми. Следим я в случай, че пак я използва. Няма. Как е намерил устройство? Прехвърлила е информацията, използвайки записващата глава на касетофона. Можехте да му дадете CD-плеер. Излязъл е през портала и е задигнал камион на поддръжката. Намерихме го изоставен до летището. Засилихме проверките по всички големи артерии, пуснахме описанието му по радиостанцията, предупредихме охраната на летището, ако опита да се измъкне. Няма да го хванем с блокади на пътищата и обяви "търси се". Какво е това? Обръснал си я брадата. Нил няма брада. Снимахме ги сутрин на излизане от килиите. Не мога да го позная. Явно това е целта. От сутринта ли е? Да. Върни назад. Спри.
От този момент е спрял да се бръсне. Какво ли се е случило този ден? Благодаря. Как върви? Може би е спечелил круиз. Разпитах 20 на пазачи и никой не го е заплашвал. Не са го принудили да избяга? Харесват го. Денят е минал нормално. Не са мити коли, не е имало базар. Нищо необичайно. Имал е посетител. Кейт Моро. Познавате ли я? Да, познавам я. Няма ли звук? Не. Идвала е всяка седмица като по часовник. Но този път не е очарована. Да извикаме четец на устни? Няма нужда. С Богом Нил беше страхотно. После идвала ли е? Не е идвала повече. Добре, да я намерим. Виждам, че Кейт се е изнесла. Пратила ти е послание? Посланието е самата бутилка. Мина доста време. Да. Няколко години. Въоръжен ли си? Не обичам пътлаците. Питат ме защо човек като теб ще бяга 4 месеца преди да го освободят. Но на теб ти е ясно. Кейт ти каза с Богом в затвора, а след това изчезва. Следата ти свършва до тук. Но ти вече го знаеш. Изпуснах я за 2 дни. За месец успя да избягаш от строго охраняван затвор. Впечатляващо. Чисто е. Обектът е невъоръжен. Прието. Обградени ли сме? Колко са? С моите агенти и шерифите, мисля, че всички. Какво е посланието? С Богом. Жени. С това си спечели още 4 годинки. Не ми пука. Последния път, когато ме арестува, беше с този костюм. Класиката винаги е на мода. Знаеш ли какво е това? Не. Останало от случая, по който работех преди да тръгна да те търся. Ще го хванеш ли? Не знам. Но е добър. Може би колкото теб. Какво ще получа, ако ти кажа какво е? Една среща? Какви ги дрънкаш? Ако ти кажа какво е, ще дойдеш ли в затвора след 1 седмица? Просто да се видим. Добре. Стига да си прав. Осигурителна нишка на новата канадска стотачка. Пази ми. Моля те. Готови? Да ти видя ръцете. Тръгвай. 1 седмица.
Здрасти. Здравей. Какво е раздразнило момчетата с кубурите? Ти? Какво съм направил? Кафри беше прав. Осигурителната нишка наистина е от новата канадска стотачка. Виж ти, Но явно всичко е поверително. Канадските тайни служби се чудят как си разбрал. голяма веселба. Заформил си международен скандал. Как разбра? Стига, това ми е работата. Канадците ядосани ли са? Много. Доколкото едни канадци могат да бъдат. Така, съгласих се на среща и се срещаме. Знам защо го наричате холандеца. Като кораба призрак. Изчезва, когато го приближите. Откъде знаеш за него? Мислиш, че не се интересувам от теб? Получи ли картичките? Много мило. Преследваш холандеца почти откакто преследваш мен. Ще ти помогна да го хванеш. Сериозно? И как ще стане това? Ще ми пишеш от затвора? Можеш да ми измъкнеш. Законно. Има прецеденти. Ще бъда под твое попечителство. Браво, чудесно, но си прав. Наистина те познавам. В мига, който излезеш, ще хукнеш след Кейт. Питър, няма да избягам. Ще ми сложат GPS на глезена. Никой не е успял да го свали. Винаги има първи път. Помисли си. Съжалявам. Все пак опита. Хайде, Боби, гаси лампите. Нил, загаси. Само минутка, Боби. Добре, 1 минута. Стана ли полунощ? Да, стана. Млъквай, кучко! Ще си лягаш ли? Да, Какво има? нищо. Не ми казвай, че е заради Нил Кафри. 3 години се състезавам с него. Днес щеше да е навън. Обмисляш предложението му? Разбира се, иначе щеше да си легнеш с мен. Мога ли да ти помогна? Нил е умен. Такива обичам. Като онези от лигата на Брашляна? Като Даяна? Почти колкото жената, за която се ожених. Чудесен отговор. Тогава къде е проблемът? Не бива да става така. Хванат ли те, лежиш в пандиза. Той си излежа присъдата. Вярваш ли му? Явно има нещо друго, освен изгубената любов. Намислил е нещо. Избягва от строго охраняем затвор, знаейки, че ще го хванеш само за да те излъже и да го пуснеш отново. Работна хипотеза. Да, продължавай да работиш. Трудно ли ти е да повярваш, че го прави заради любимата си? И ти си вършил глупости. Когато го прави Джон Кюсък е готино, а мен ме глобяват за хулиганство. Именно. Бях млад и глупав, И Нил е млад. но не и глупав. Аз си спечели още 4 години в пандиза. И за какво? За какво? Ти нямаше ли да избягаш заради мен?
Не дават да я внеса. Знам. Дай да я видя. Знаеш ли как работи? Освобождават ме под попечителството на ФБР и твой надзор. Но ми протри крака. Пропуснах ли нещо? Да. Ако духнеш и те хвана, което ще стане, защото сме 2-0, няма да се върнеш за 4 години, а до живот. И да се изкушиш да потърсиш Кейт, не дей. Бутилката означаваше с Богом. Тогава го приеми. Ситуацията е временна. Помогни ми да заловя холандеца и ще я направим постоянна. Въпроси? Един. Защо се съгласи? Жена ми смята, че си романтик. Къде отиваме? В новия ти дом. Като сватбена хълка. Дразните, но после свикваш. А жена ти казва, че аз съм романтик. Това е Нил Кафри. Обадихме се за резервация. Заповядай, змийски очи. Благодаря. Може ли 2 думи? Чакай, ела насам. Трябва ли да остана тук? Стегни се. В затвора издръжката ти струваше $700 месечно. Толкова струва и тук. За тези пари толкова. Ако намериш нещо по-свясно, наеми го. А дрехи, това ми е целият гардероб. На ъгъл има магазин втора употреба. Не започвай. Никакви протести. Нали това искаше? Виж, такива няма в Пандиза. При всички случаи. Слушай, проследяващото устройство е настроено така, че да се разхождаш в радиус от 2 мили. Ето ти домашното. Запомни, 2 мили. До утре, в 7. Не успя да се измъкне. Да. Здравейте. Идвам да ги даря. Мъжки костюми? Фантастични са. Бяха на покойния ми съпруг, Байрън. Имаше страхотен вкус за дрехи. Може ли? Благодаря. Това е Девор. Да, спечели го от самия Сай. Спечели го. Победи го на покер. Играл е покер с Сай Девор? Разбира се. Аз също. Не. Да, на времето бях голяма комарджийка. Момчетата ми разрешаваха да играя с тях. Защото знаех какво правя и бях много добра. А Сай изобщо не го биваше на покер, но пък разбираше от дрехи. Какво ще кажете? Отива ви. Сериозно? Да, трябва мъничко да се втали ето тук, но иначе е добре. Кои други играеха? От тайфата? Да, Председателят на борда на директорите, когато беше в града. разбира се. Знам, че се говори много за тези запои, но това си беше чисто и просто театър. Но признавам, че Дино обичаше хубавото уиски. Почти толкова, колкото и жените. Радвам се, че ви харесват. Надявах се някой да ги оцени. Дрешникът ми е пълен. Пълен дрешник? Всъщност той е гостна, но от години я ползвам само за склад. Байрън ходеше на танци само с този.
Водеше ме в един бар, наречен Blue Note, джаз клуб, на няколко пресечки от тук. Кварталът беше, да речем, по-хубав от сега. Наблизо ли живеете? Недалеч. Здравейте. Идвам при Кафри. 11-та стая. Да. Змийските очи. Свясно момче. Остави ви бележка. Драги Питър, преместих се на Ривърсайд 87. Хо-хо, Нил. Стига, бе. Добър ден. Благодаря. Но явно съм сбъркал адреса. Вие сигурно сте Питър. Търся Нил Кафри. Горе. Oh, the good life, full of fun, seems to be the ideal. Yes, the good life lets you hide all the sadness. Ню Йорк Сити. Небостъргачи, всичко, както си го представях. Подранил си? Работим по следа на летището. Попаднахме на Снежанка. Снежанка? Декодирали сте думата от съобщение на холандеца. Преместил си се? По-хубаво е, не мислиш ли? Да, там нямаше такава гледка. Отскочих до магазина, както ме посъветва. И Джун Дамата с кученцето. оставяше дрехите на покойния си съпруг, имаше свободна гостна. Каза, ако си намеря по-хубаво място, да го наема. Прав си. И всичко за 700? Да, но помагам по-малко. Да, храниш кучето. Мия ягуара, наглеждам внучката и... Станал си бавачка. Как си? Добро утро, Нил. Внучката? Учи рисуване. Невероятно. Иди се облечи. Може ли? Одри, спри. Здравей, баба. Добро утро, Сидни. Идеално. Дори кафето е идеално. Това наглезена му не е бижу. Престъпник е. Като Байран. I still want you, and in case you wonder why, we'll just wake up and kiss that good life goodbye. Същински палячо. Това е класика. Оригинален Девор. Извинявай, Дино. Свали тази шапка. Хайде, да вървим. Разстроен си.
Гроздето е кисело. Какво? Кажи, кое правило съм нарушил и ще се върна в затвора. Първо, бачкам яко, върша си работата и нямам гледка към Манхатън, която да споделям с 22 годишна студентка, докато си пием кафето. Защо? Защо ли? Защото не ми се полага. Работата ми се равнява на определени неща, но не и на капучино в облаците. Ще разбера откъде Джон си купува кафето. Не става дума за него. Напротив. Не. От това идват главоболията ти. От тези твои машинации, нещо срещу нищо, които те вкараха в затвора. Мисля, че е италианско. Влизай в колата. Само не я свъря. Не и вкъщи. Коя е тази? Даяна, моят новобранец. Новобранец? Стажантка. Върши всичко, което и наредя. Много я бива. И е много по-добра от теб. Здрасти. Вие сигурно сте Нил Кафри. Готина шапка. Какво имаме? Казва се Тони Филд. Битничарите го задържали на идване от Испания. Добре ли се държаха? Пак се биха в гърдите. При тях е, не при нас. По-малко работа. Какво пренася? Ще ти хареса. Blanca, Nieves y los siete enanos. Снежанка и 7-те джуджета. Заради това ли се усъмнихме? Какво знаем за него? Търгува с редки книги. Нередности по документацията? Не, 3 пъти е пренасял едно и също количество от едни и същи книги. Дино, губим ли си времето? Изданието не е ограничено, едва ли струват нещо. Тогава защо ги пренася? Хубав въпрос. Наистина се притеснява за документите. Искам да говоря с него. Ще го уредя. Шефе, отивам за кафе. Искаш ли? Само да не е без кофеин. Даяна, за мен чисто. Нил, кафенето е отвън. Май се изсили. Безобиден флирт. Като танца. Тук няма танци. Дори не си в списъка й. Никакви танци. Но шапката й хареса. Предпочита да си я сложи. Питър Бърк, ФБР. ФБР? Много са се изхвърлили. Значи сте търговец на книги. Да, както вече многократно обясних, бизнесът ми е внос и продажба на редки книги. Колко редки? Внесли сте 600 бройки. Да отидем в лабораторията да ми снемете отпечатъци. Не бива да ви уча как да си вършите работата. Снежанка на испански. Тя не е създадена от Дисни, инспекторе. Някои приказки предхождат Мики Маус. Аз съм федерален агент. Имате предвид фолклора за девицата? Като приказка за снежната принцеса и 7-те рицари на Пушкин? За какво са ви тези книги? Ще ви помоля да не говорите с клиента ми. Има конституция. Линейката ли гонахте или ви докараха? Дошли сте на автостоп. Няма танца. Не и за теб. Мислех, че имате политика. Военните имат. На нас не ни пука. Къде е митническият инспектор? Нил е прав. Книгите не струват. Можеш да си ги купиш по интернет. Защо не ми каза, че е повикал адвокат? Вече не мога да говоря с него. Не се е обаждал. А адвокатът откъде?
Повикайте лекар. Никой ли не е претърсил адвоката? Къде ви е охраната? Мъртъв търговец на книги, адвокат-убиец и куп безполезни книги. Хайде. Като професионален фалшификатор, защо са му на холандеца тия книги? Публикувани през 1944 в Мадрид. Ето това му трябва. Титулната страница? Не само. Това е испански пергамент от 1944. Значи той му трябва. Добре. Ще фалшифицира нещо, отпечатано първоначално на такава хартия. Аз така бих направил. Тони е внесъл 3 такива пратки. По 2 празни страници, 600. Много за картини, малко за банкноти. И мъртвецът го е знаел. Къде е портфейлът? Ето го. Ето къде е ходил. Национален архив. Да, помня го. Много странен човек. Да, дойде преди няколко месеца и отново миналата седмица, за да види ето това. Испанска военна облигация. Направи и няколко снимки. Щял да пише книга. Жалко, че е умрял. Облигацията има невероятна история. Картина на Гоя. Да, прекрасна е, нали? Явиш, съвпадат. Започваш да си заработваш $700. Казахте, че имала удивителна история. Издадена е през войната. 1944. Да. Съединените щати ги емитираха, за да подпомогнат борбата на съпротивата срещу уста. Но са спасени много малко. Говори се, че цели съндъци са били конфискувани и скрити в пещерите на Алтамира. Цели съндъци? Да. Истинско състояние, нали? Единственият оцелял екземпляр. Но е фалшификат. Не, невъзможно. За какво говориш? За мастилото, смес от сива и кафява боя, но още не е изсъхнало. Мирише на гума арабика. Но тя е тук от 1952. Не, от седмица. Ролите озвучиха артистите Милена Живкова, Лина Шишкова, Стефан Димитриев, Христо Чешмеджиев, Силви Стойцов. Преводач Цветелина Николова. Тон режисьор Наталия Василева. Режисьор на дублажа Радослав Рачев.